Привет на всички, здравейте скъпи приятели, отново сте с нас Огрекаст, а това е последната среща, последното Best of 3 от първата квалификация за Game Ninja 2015 New Star срещу Киоцата Беби са вашите финалисти, които така са се позиционирали удобно, на една крачка са буквално на две победи само от това да се класират за плейофната фаза на този турнир. Да видим кой от тях, кой от тези два отбора ще успее да го направи това, кой ще се пребори със своите опоненти и ще си заслужи мястото на плейофите. New Stars за момента пикват Juggernaut, а от Киоцата Беби избират Troll Warlord и Vengeful Spirit. Защо ли не ме учудва това нещо въобще? Защото това е сегашната мета, приятелю. Това е модерното, което се играе в този момент. Така ли? Разбира се. Вау, направо съм покъртит. Покъртен съм аз в такъв случай. Не се очудвам. Защото да вземат Juggernaut на първи пик и да отговорят с Troll Warlord и Vengeful Spirit ми се струва нещо, като все едно са го научили наизуст това нещо, двата отбора. Да видим сега, Axe няма, така че дали няма да видим Dazzle за New Stars или пък Lion. Lion не е баднат. Това ще е Lion. Вижте сега как това е Lion. Това ще е Lion, брат. Това има мега огромен потенциал, да е именно той. Ето го. Добре, добре. Тази мета. Караме да излежам по-добър в тази игра, отколкото съм действително. Да. Направо някои хора ще си кажат, че има някакви телепатични способности. Не, приятели, успокойте се. Просто гледахме прекалено много игри от Dota 2 Asia Championship-а. И като цяло никой бан, никой пик вече по никакъв начин не ни изненадва, ако е свързан с... С тия герои, които за момента са избрани от двата отбора, като изключиме Viper-а. Viper-а е нестандартен бан, нестандартен пик, който като цяло наблюдаваме в квалификациите за Game Ninja-та. В игрите, които наблюдавахме от Dota 2 Asia Championship, нямаше Viper-и. Премахват... Да поговорим все пак за бановето страна на двата отбора. New Stars премахват Lycanthrop, Axe, Shadowfiend и Dazzle. А от Киоцата Беби за момента са баннали Viper, Broodmother, Templar, Assassin и предстои да направят последния си четвърти бан във втората фаза на бановете. Tidehunter е техния избор. Супер стандартно е всяко едно от всеки един от тия пикове, от тия банове. Както казах вече, като изключиме Viper-а. Да, но... определено. Чак, извинявам, само се забляг в чата. Както иде. Просто говорили сме толкова много за тия синергии, които имат героите, за самата композиция, около какво се върти, около какво се заформя. Ако сте гледали нашите кастове като цяло, ще ви е писнало да слушате това нещо, но няма как, трябва да споменем. С две думи, каквото и да си говорим, просто трябва да кажем, че както Juggernaut, така и Troll Warlord са относително сейф корове. Имам предвид от гледна точка на това, че по време на лейнинг фазата, в първите 15 минути да кажем, Juggernaut и Troll Warlord почти няма да могат да бъдат докоснати от техните опоненти. Поради проста причина, че Troll Warlord е малко по-танки с своя Berserker Rage, хелта, който му дава Movement Speed-а също така. Juggernaut е имунизиран на практика на Crowd Control със своето Blade Fury. Може да използва и Healing Cloud да си за да се нахилва след това, ако го има, разбира се, качен като скил в началото на играта. След това по време на тимфайта са изключително добри като корове и доста сериозен демидж биха могли да нанесат със своите атаки. Пък и Troll Warlord е малко така по-ориентиран към тимфайт композишена, дава възможност на своите съотборници, също така и към пуш със своя Battle Trance, ще даде възможност на своите съотборници да пушват по-лесно, по-бързо така по-силно. От своя страна, че граната пък е по-тимфайт ориентиран или пиков ориентиран пик, по-скоро с този
OmniSlash, Liana и Vengeful Spirit, какво да кажем за тях, освен че са изключително стабилни саппорти. Liana доставя на своя отбор възможността за зверски контрол по време на тимфайта. Finger of Death дава възможност за фокусиране, просто аз и с OmniSlash на Juggernaut ще даде възможност за фокусиране на който и да е таргет от противникови отбор за секунди. Ако решат да го убият, това е, мъртъв е. Vengeful Spirit от своя страна пък има точно това умение, че може да спаси живота на някои от своите съотборници със своя Nether Swap, да енгейжне по много добър начин. И двата героя имат early game control. И бавно минаваме, защото има много неща, които да се кажат, но те са изключително важни. Това е сърцевината на тия пикове, това е причината, поради която се взимат. Има и много детайли, като това, примерно, че Wave of Terror дава минус армор, който за Troll Warlord и за Draw Ranger е великолепен, но от своя страна аурата на Vengeful Spirit и аурата на Draw Ranger си подхождат много добре и се допълват, дават си демидж един на друг. Queen of Pain също ще се ползва от това нещо, която е също много така безопасен лен. Като цяло Киотсата Бебе са си построили един изключително така приличен, безопасен композиция, като единствения герой, който е по-лесен за убиване, е може би Draw Ranger. Какво ще кажеш? Да, по принцип това е така, но мен въпросът ми е следния в тази ситуация сега. След като New Stars баннат визажа за Килцата Бебе, какъв ще бъде техния сапорт? Какво ще пикнете в тази ситуация? Дали няма да видим един Witch Doctor? Нямат място New Stars за още един сапорт. Не, Килцата. За Килцата Бебе. New Stars ще баннат сега, според мен, визаж. И имам предвид Килцата, какво ще банна след какво ще пикна след като им банат визажа? Напълно те разбирам. Не знам, честно да ти кажа. Witch Doctor няма да е лош по принцип като тимфайт герой, но проблема е, че няма кой да му танква на него. Доста лесно ще могат да преминават през фронтовата линия на Килцата Бебе. Си мисля, че имат нужда от някакъв малко така по-фронтови лен герой. Какъв може да е този герой, който играе на четвърта позиция, защото айде ще го поставим вече на спирита. Огре по принцип не е лошо, да. Огрето е добър герой за фронтова линия като сапорт. New Stars пък са се добили и на своя трети пик с Earthshaker, като това е един от тези герои, които има нужда от малко повече фарм, за да стане за да играе на потенциала си, иначе без Arcane Botushi и Blink Dagger това е един доста дед пик, както и предположи визажа е премахнат от Старс. Какво ще кажа сега да подходят много агресивно и много гриди, по-скоро не агресивно, от Килцата и да вземат една Енигма? Искаш да ти кажа, че това ми харесва супер много, обаче много зависи. Добре, тренд. Това е Енигма. Танки Енигма на всичкото отгоре и също така Енигма, която няма нужда от фарм. Какво повече мога да изпочвам? А ти представя си, ако вземе фарм. Тренд Протектор с Агани, между другото, е много скандално. Това... колко е скандално... Добре, така да го кажа, понеже не съм го виждал в професионален матч и има защо да не съм го виждал в професионален матч, но в пъбовете това е много скандално тренд с Агани. Адския демидж, това адския вижън, като цяло не минава този номер в професионалните игри, защото там играчите са адекватни, да, веднага се взима детекшън и оттам нататък просто не се оставя възможност на този тренд да си разполага очичките из горите. Но определено харесва ми топик. Бих се радвал повече на една Енигма от гледна точка на това, че ще имат възможност да наистина, или ще им се получи, или няма да им се получи, обаче ще е брутално, ако им се получи. Не, поздравления за Башо, но добър драфт направи. Да, Тренд Протектор определено е то по-сейф пик, от който те се нуждаят. Както ти каза, ще могат да инишиейтват с него. Зевс последен пик за New Stars, въпреки че няма портрет при мен, трябва да рестартирам дотата, между другото, след тази игра. Знаеш ли, не говорихме много за Бокът и неговия Elder Titan. Да. И малко ме яд, това обаче ще наваксаме по време на началото на играта. Много интересен герой е, помежду впрочем, този Elder Titan, с това, че от една страна неговите удари нанасят адски много демидж. Те юти, които така нанася като демидж
върху своите противници са много силни, мога да разчиташ на, на тоя movement speed, който му дава и attack damage Astral Spirit-а, когато се завърне към него. Echo Stomp-а също е доста добра магия по принцип за Initiation. Виждали сме в миналото Elder Titan-и, които тръгват на EU Scepter of Divinity само и единствено, за да могат да сетъпнат така тимфайта за своя отбор. Определено обаче няма да бъде лесен за него офлейна. Това е един герой, който няма Escape Ability. Echo Stomp-а едва ли ще бъде нещо, което което ще му помогне да си, да се избави от потенциални ганкове. След като доста лесно може да бъде играно около него, или пък през времето на чанала да бъде просто стъннат, или контролиран по някакъв друг начин. По принцип, Elder Titan не е никакво шпик, но да видим как ще успеят да го вържат със своята композиция New Stars, дали ще им така бъде полезен. Има доста сериозно ломбо комбо помежду, впрочем, те. Да, така е, със сигурност, ако успея да си вкарат... Казах на един от нашите нещо му лошо, аз казах дайте му аспиринче. А, о май гад. Наказателни точки за кастерите веднага. Минус 30 секунди по време на следващата бампик фаза. Не, не може. Една игра без да коментирате. А какво да правим, Фриски? То това наказание ли е, бе, брате? Директно ти ми си лягам, момче. Ще стигнах ръката, брато, над врата, какво ще се прави на йога. Виждаме за New Stars, помежду прочим, и последният техен пик. Зевс в ръцете на цацката. И... Добре, давай представим двата отбора. Разбира се. Тази пауза. Да, започнем от отбора на New Stars, така и така те са в момента са с пълен състав, всички от техния отбор са се канекнали към играта, ех това като стане с този магазин откачам. Както споменати, нека да започнем от цацката с неговия Зевс, най-вероятно ще убием на мидлейна. От своя страна, че нещо не мога да кликна, ще видим Power с неговия Juggernaut. Предната игра отново видяхме с него. Така че това ще е Safe Lane Farmer-а. За отбора на New Star, Боката с неговия прекрасен, супер, мега красив, готин и лачен Elder Titan. На офлейна и двата сапорта на New Star ще бъдат Elwin с Lion и разбира се Energy с Чека. Не мога да кажа като него, много такъв басов глас съм избрал и много му отива на този герой, между другото. Искам да похваля Вал в това нещо. Да. Тук ние се възликаме, ама... Да трол изрил. Истина му е станало лошо на момчето и сега не знаем какво да се прави. Какво да правиш? Да, ако искаш да представим тримата, които са от отбора на Кюцата Бебе на линия. Е, не, за Кюцата Бебе, ако мисля, че ще можем да сетим и другите два героя. Башрук ще бъде стренд протектора, Фриски с, нали, сапорт, Фриски ще бъде Queen of Pain най-вероятно на мидлейна, Хота ще бъде техният сейф лейн кор герой. Имаха Amazing Spirit, който ще бъде Amazing, да. И... И аз сега, де? И... What? Troll Warlord няма сега? Верно, че беше Troll, да. Верно, че беше Troll и Troll-а ще бъде поставена тая off линия. Което е много интересно, помежду прочим, защото в по-голямата част от времето Troll го виждаме или на safe lane, или на... А всъщност яви, нямат ли на така потенциал за агресивна тройна линия? Не, да? не мога да стават, не мога да стават хота съм. Наистина Draw Ranger има доста големи проблеми в началото. Могат да направят двойни линии по принцип. Могат, най-вероятно ще ги направят тия двойни линии, но със сигурност хота ще има нужда от сапорт. Защото... Освен ако не пратят хота на мид. Не, трудно. Срещу Зевса, да, ще му е трудно, но това е единствения вариант, в който мога да го оставя сам. Та...
За мен най-добрият вариант е да дадат възможност на трола, понеже той... Трола, брато. От принцип... близката камера. Как се е като яйце, брато? Те си, бе! Можеш да ще така отстрани да му видиш физиономията, братле, колко да, искате. Да, братле. Изгледа се едно носа му е на една страна. О, много е яко, брато. Я отзад. Има някакви кожи на, на гъздерето. Нищо не мога да разбере, бе. А, цъкни на, цъкни на Vengeful Spirit. Да, цъкнах. Виждаш ли? Не, брате. Именно, нищо не се вижда. Именно, брате, нищо не се вижда. Вау. Та... Това, което бяхме тръгнали да говорим е, че има по принцип доста добра възможност. Кой го прави това? Това го прави Фриски. Пълсъп, Фриски, мен. Пълсъп, Фриски. My man. Изнасилваш нашите уши, човеко. Това, което иска да кажа е, че имат по принцип добър потенциал Киоцата Бейби да направят двойни линии, башрук, който да помага на хота в тази дясна линия, докато трола, който всъщност има доста сериозен демидж, не дайте да го подценявате, Уърлинг, така въртящите се брадви, имат сериозен обсек, сериозен демидж. И ако имат възможност за сетъп от страна на Vengeful Spirit, определено може да се случи нещо доста приятно за килцата в тази топ линия. От своя страна, New Stars, ако позиционират тройна дефанзивна, долу определено на хота ще му бъде доста комфортно срещу Elder Titan. Ще си оставят Башрук да се занимава с Elder Titan, да си удрят и да се харасват един друг. И ще може така доста комфортно хото да си фарми. Докато горе пък... Не, определено трябва да дадат на трола този Vengeful Spirit според мен, защото горе ще му е доста тегаво срещу супер контролиращата линия на New Stars. Ще имат нужда от някакъв пил, от някакъв скил, който да помага на трола да оцелява, и определено този стън ще бъде много, много важен и инструментален за оцеляването на перфектната линия. 100% съм съгласен с това нещо. Да видим обаче дали са съгласни и килцата беби с нашите размишления. Queen of Pain на Фриския започвам с един нул талисман и един комплект танго. Със сигурност ще се опита да ръчне бутилка на тази линия. Насочват се към... извинявам се, към противниковата гора се насочват. Киоцата там ще успея да се срещна с... Добре, видя ги. Еми ги сканира и така трябва да дисенгейджнат в момента. New Stars обаче бива да бере там. Какво прави Фриски? Фриски се налива, решава той просто по някакъв начин да ги задържи, като жертва малко от своят хелт. Малко, за да го направи. Половината. Еми, щом не е мъртъв, значи е малко. Всичко, да, не, всичко не е било достатъчно. Всичко е наред. It's all good in the hood. Така че ще започне тази игра. Ще успея да вземе хота руната, а долу боката ще се възползва от това баунти. И ще видиме с начина, по който се позиционират хота на мид, Фриски долу на сейф лейн и може би агресивна тройна линия. И така, добре дошли, драги зрители и играчи, на тази последна среща, гранд финала на първата квалификация за GameNinja 2015, спонсорирана от ASRock и BenQ. Линиите са както следва, мид линия за хота. Това, което... О, Мезик е блокиран там, нали ще успея да намеря демиджа върху него, насочва да. Си пауър.
Още един удар обаче върху Елвин, това ще бъде return kill. Наистина фърстблъд обаче отива в полза на New Stars. Много бърза, много агресивна игра от двата отбора, не искат да губят време. Фриски също беше доста изтрещял по време на тази пауза и може би това накара Queen of Pain, с който играе, да се реши на този forward blink, който видяхме в миналата в инвежена, нали, преди това на противниковата джунгла. Фриски доста сериозен демидж е понесъл там. Башрук много агресивно играе, отива той към пауър, опитва се да го зонира, има изключително много демидж дървото в началото. 87, толкова ли беше? 85. Да, наистина. Но атак спида му е... тук обаче цацката поема много демидж, слоната той и дървото продължава да налива. Още два удара. Още удар, давай. На 37 е. Давай. Башрук, ще успее да намери цацката много бърз. Башрук, удар, Башрук. За малко си помислих, че ще успее в крайна сметка да избяга или да убие... И сега намира реген. Дали мечтата ще бъде ли истина за него? Не, Баунти. Не, Баунти руна. Регена е горе. Регена е горе, обаче, омага. Баунти руната е по-добре. За Башрук сега, ако се насочи нагоре към тази реген руна, ще бъде още по-доволен от състоянието, в което... Има туар там, виждат какво се случва, така че Башрук ще знае. Много интересен, обаче. Решението му да тръгне на Boots за Speed определено му даде тая възможност да вземе този кил върху цацката. И пропуска той Regeneration руната. Успява се здобие с нея, обаче Зевса. Пълни той своята бутилка, така че ще се почувства комфортно в тази ситуация. Фриски поема доста демидж, доста харас той от боката. Определено тази долу линия е колкото добра за Фриски, толкова добра и за боката. Не е особено притеснен той от хараса, който може да нанесе Фриски, но все пак има по-малко ласт хитове от своя лейн опонент. Тази тройна линия поможе, впрочем, агресивна, която Perfect 24-7, Amazing и Башрук направиха. О, Башрук използва своя Limit Armor и пада. Къде пада Башрук долу? Той беше в противниковата джунгла, не знам какво правеше там, нямаше мана за Nature's Geist, че даже не го е качвал, между впрочем, е тука беше. Видях къде падна, но просто да, наистина нямам идея какво точно търсеше на това място, отиграване върху кой, но няма да го намери със сигурност. Цацката дига своя 5 лево, Хота също има своя 5 лево, продължава да фарми. Хота между другото се справя доста прилично с подкрепата на този тренд протектор на мида. Да, от време на време му идва на помощ. Определено Зевс има така превес в тази линия с хараса, който може да нанесе върху Драва Рейнджера, но така навремешните отигравания и помощ от неговите сапорти определено сега. О, Мезик! Налива се много сериозно стън върху Елвин, там ще има. Уоу! Енерджи! Направи нещо скандал! За малко да спаси Елвин. Но не го направи. Пукърдително. През това време долу от пуката и Фриски връщат ни хилът. Че мишката пък в този момент, точно момент в който изпускам кил, мишката ми реши да откачи. Извинявам се на всички за камерата, която тръгна насякъде. Нещо друго е интересно, че New Stars бяха принудени да пратят своя Juggernaut в гората. В гората по Нимо Башрук. Продължава да го гони. Не оставя намира този Juggernaut. Трябва да бяга обаче той, защото и цацката е там и няма да може да кажа. Много демидж налива този Зевс. Много агресивно играе Башрук и то без знание, без вижен върху Зевса и трябваше да има някаква представа, че може да се появи той там. Mm-hmm. Трябваше наистина да бъде малко по-предпазлив в тази ситуация. Това всичкото обаче създава повече пространство за Хота на мид, който вече се е здобил със своят Morbid Mask. Има и един Raid Band. Виж Amazing. Да, абсолютно. Той си преряза просто пъти там през дърветата. Да, Елвин изяде последното дърво, с което искаше да се хилне. И,
и отвори пътя. И какво там става тук, какво правиш? Хиден вид. Определено, определено двата отбора се познават доста добре. Ти ми отвори. Тук обаче добър фишер от Energy, който този път успява да предпази своя приятел, но недостатъчно. Много демидж, наистина адски много демидж налива трола и с то не малък рейндж, който има в рейндж режим с неговите братви, успява да налива изключително много. Ще вземе тук и то двоен стак, който имаше на малкия камп. Определено се чувства много комфортно. 2-0-1 е вече перфект. Има своите фейсбутс. И акилът вече на лице за него. Положението за фриски билста, но той боката ще нанесе там малко демидж и Living Armor има върху него. Трябваше да използва облинк. Е, нямаше да то му помогна също, да, това беше от него. Да, да. Аз си мислих, че обърках Лайана за Зевса и мислих, че това е... как се казваше, Lightning Bolt-а. И така, да видим все пак в началото на тази игра. Доста килове бяха раздадени наляво и надясно от една страна трола на Perfect 24/7. Ще бъде доста доволен от развитието на нещата. Хота също мисля, че с взимането на този Power там бива лич си над сериозен демидж от Way of Terror. Още един удар от Башруки ще бъде достатъчен, за да вземат този джигърнаут. Там и Хота беше на лице, помежду впрочем. Слаб, да. Така. О, боже, какъв демидж помеси Хота. Просто цацката не се базика. Ето Natural Order. Не само, да, и Natural Order помага, но и по принцип знаеш, че самия Зевс си налива адски много, а както мога да видиш, бил на Драл Ренчера няма нищо за сървайвабилити. Да бе, да. Какъв е тоя маска в мене според тебе? Това е анти-сървайвабилити даже. Именно това говорим, така че не си помага, Хота не си помага сам на себе си с това нещо. Да видим Башрук дали ще потърси отиграване върху цацката на мит, няма се очуда да избере именно това да направи. О, финала започва наистина скандал. Много съм щастлив, че имам огромното удоволствие да го гледам наживо и да го коментирам. Просто е великолепно чувството да наблюдаваш Башрук със своя тренд протектор и Amazing със своите подмолни и ехидни отигравания. Да изграждат състоянието на килцата БВ след 15 минути. Да видим сега все пак... О, намерен е там Фриски стомпа пропуска, разбира се, с този хейст, който има Queen of Pain, просто няма шанс нещо да го хване. Въпреки че резултата между New Stars и Killzata Baby е 6-6, в момента доста по-сериозно водят Killzata Baby и това е поради проста причина, че фармят просто много по-добре. 41 са last hit-овете за Фриски на тази дясна линия срещу боката, 57 срещу 31 са на тази топ линия, даже пада и кула там в полза на Killzata, са 57 срещу 33 са last hit-овете на трола и Juggernaut респективно. Решиха да пратят power в джунглата и то доста резонно според мен, защото в тая агресивна тройна линия на него ще да му е доста трудно да фарми, за разлика от на трола, който просто ще да си използва своята рейнч. Nature's Guys имаше върху Perfect, ще успеят ли да надемиджват достатъчно енерджи, за да го убият? Ултимат от негова страна, още и достатъчен беше тук демиджа. Обаче Perfect сериозно трябва да бяга. Взете му е маната Omnislash. О, за малко да вземе дабълкил само с това Omnislash, ще успеят ли да догона Башрука? Не. Има той вече своя Nature's Guys, ще го използва и ще успее да се измъкне. О, през това време Vengeful Spirit успява да вземе кила върху Зевс на мид, който уби Хота преди това. Лайана обаче съпортва там, да, много малко трябва, още 13 експириенс до лево и ще да има той своя фингър. Боката ще пресрещне, ето го и от него Еко Стомпа стън там на Елвин и в крайна сметка успява да вземат кила. Фриски обаче там за ултимат, не спират киловете в тази игра. Повече... Фриски е в много кофти положение, обаче боката тук ще използва своя... Намери го! Тук, ако стомпнеш, ще успее да убие Фриски. Има блинк! Нямаше мана! Нямаше кулдаун! Имам предвид Елдър Тайтън, нямаше мана за стомп. Нямаше пък кулдаун за блинк.
Тук кива за кива върви тази игра. Не мога да повярвам колко е успорвана, но тък му щях да кажа това, че всъщност киоцата са малко по-напред и с тази кула, която успяха да вземат, също затвърдят своята позиция. И сега като гледам графиките, обаче Experience е вече в полза на New Stars. Единствено гол да е малко в полза на киоцата Baby, като с 2500 горе-долу водят те на този етап. Но нищо кой знае какво не е това за началото на тази игра. Той е Elder Titan, между другото, много инструментален пик в тази ситуация с този Zeus. Просто Nature Order много добре се комбинира и с ултимата на Лайана, и с... Не само с ултимата, с магиите на Лайана, с магиите на Earthshaker-а. Определено много ми харесва. О, тук хота, дали ще... Не. Това дава възможност на някакви магии, които никога не си подозирал, че могат да правят толкова много демидж, да се използват като снайпер. Ето ти, например, Фишера на Earthshaker-а. Той прави 275 демидж, което не е кой знае какво като... Нали, число по принцип, обаче с минус 25% на Magic Reduction се усеща истинската сила на Tower Checker. Определено много сериозен амплификейшн на демиджа е това. Тук Perfect успява да отиде да вземе соло кил. Сам самичък, бях много чуден от това, че не ми направи толкова много демидж. Хем в Dominator определено така си каза думата, преди беше много по-сложен рошена за биене, обаче говоря на Dota на Defense of the Ancients All Stars. Отдавна, когато беше така, нямаше как да го пиеш само Синхема от Доминатор. Но тук вече така са малко по-различни нещата и Perfect 24/7 успява да се здобие с този изключително важен айтем на тази 12-та минута. Като цяло, ако се замислиш допреди известно време, да речем една година, двата героя, които можеха да вземат сравнително бърз рочен и то с някакви оговорки, бяха Урсата или Кантропа само. Никой друг герой просто нямаше потенциал да направи някакво такова отиграване, докато сега Трола, Джагърналта, Урсата или Кантропа също продължава да са сред героите, които могат да направят соло-килове. Със сигурност може да изкочи още някой, който в момента ми излезе от главата. Едно време Undying беше много силен герой, когато ставаше въпрос за Рошен. Не мога да спомня как успяваше да го бие, но и Undying можеше да му направи, мисля, че с Tombstone или нещо от сорта. Най-вероятно ще е било нещо свързано с това. Отдавна беше, не си спомням. Да, като цяло доста така... Доста по-ранни рушани се взимат сега. Преди сме виждали игри по 40-50 минути, в които нито един рушан не е падал. Докато сега на 15-та минута вече обикновено до тази минута е убит поне веднъж рушана. В смисъл поне веднъж, нали? До тази минута обикновено сме видели първия кил на рушана. Perfect ще бъде намерен там. Цацката спря своя порт горе. Както каза, долу фриски пада, ще бъде ли на демиджа достатъчно от цацката? Оу, Perfect 24/7. Покусен е, но имат все още Aegis, Energy го дебне там. Ще се обърне ли Perfect, има на свое разположение така тези въртящи се брадви. Тук мисля, че можеше да направи отиграването. Earthshaker е сериозна мишена, няма мана. Но Perfect 24/7 има Vision само върху Power и доста сериозен демидж на нас, ето ги баша, ще има и Warning Death от него. Не успява обаче така да не се достатъчно демидж. Изчака даже и Juggernaut да използва своя... О, тук обаче стънат много демидж по нас и наистина благодаря на този Spirit изчака стомпа и ще се стърне тук. Много добре Perfect успя да се позиционира между двата стомпа на Elder Titan-а и да спаси живота си по този начин. Колко е агресивен. Напомни ми малко на Red в World of Warcraft, начинът по който избяга от АОЕ-то. Много, много добра позиция от негова страна. И да видим сега, Amazing ще намери Power, на нас е така стъна върху него. Обаче слапа там, спаси като че ли живота на Power. Ще могат ли да достигнат по някакъв начин до него, май няма да успеят. Цацката е хванат доста сериозен демидж по нас и също така. И виждаме силата на този Draw Ranger. Той има хота, Яша, Ultimate Orb. Успява да похапне на първо място по Network е в момента хота с 9500, 7700 след това за Draw Ranger. И чак на трето място се намира
се намира Power с 6200. Та кула няма да бъде никакъв проблем за Radiant отбора. Успява да вземат, тоя стомп не хвана никой. И в крайна сметка си осигурява така още по-комфортна предина пред своите опоненти. Въпреки че киловете най-вероятно и експириенс, тя поне експириенс всъщност се е върнал в полза на килцата и то доста сериозно. Киловете са в полза на New Star, но определено всичко останало не е. Тук има вече своя ултимат Power. Нямаше потенциал обаче да го използва върху трола, прекалено е бърз той. С тия фейсбутс, които има с тази Яша, много комфортно се чувства в тази ситуация трола. Пада тира на кулата долу на ботън лейна за дайер отбора и като цяло почват със сериозния натиск вече килцата. Трябва да потърсят някакъв отговор на това, което правят, обаче не им се позволява на New Star да направят каквото и да е. Така, доста бързо и стремглаво се насочва играта към този мидгейм. По принцип не сме свикнали да виждаме толкова добро развитие на голяма част от героите на тази 17-та минута, обаче всичките тези килове, които успяха да акумулират в момента както килцата Бебе, така и New Stars, се оказват така двигатели на тяхното развитие. Виждаме, че освен кратката така загуба на килцата Бейби около 11-та минута, от там нататък за тях нещата се развиват стремглаво и само нагоре. Около 5000 експириенс в тяхна полза в момента, 10000 ще ставим вече и голд лида. Не мисля какво са се здобили от само преди това, нали, този Elder Titan на боката. Буркия. Доста за лоша позиция за него. Беше камитнат обаче лута на тренд протектора за тоя кил. The Perfect 24-7 се здобива с Sunshine Yasha, Helm of the Dominator. Също така за него доста сериозен демидж дилър ще се окаже той за своя отбор в следващите няколко енгейджмента. Хота с доста въпросителния си старт на мидлейна срещу Зевс. О, биват хиванти и Бъшрук и Амезинг там. Power има още своя обнисла, ще използва го върху Бъшрук. Като той след трилард го разкриваше доста добре и в крайна сметка връща 2 кила за този върху Elder Titan преди малко. New Stars. Бях тръгнал да казвам, че доста добре се развил Тролларда Хота. Въпреки своя така труден лейн срещу цацката, успява Energy да се използва своя фишер и в този момент Troll Warlord тръгваше да му влиза и просто това беше като една сигнализация. Давай, вече нямам какво да направя, за да те спра. Много лесен кил за... Да, има... За Perfect. Има Хота също така. Mantis Style, Mask of Madness и Power Threads. Amazing скоро ще има своя Force Staff също така, а Frisky се е здобил със своя Orchid Malevolent, след като доста добре се справи на този десен лейн срещу... О, горе! Така се е дръпнал Frisky и успява да вземе Power с крайчеца, като че ли на своя Sonic Wave. Не, имаше още додана към края, беше на ударната вълна, която прави този ултимат. Perfect и Amazing се насочват нагоре. Търсят там стълкновението. Елвин ще бъде таргета на Perfect и ще има стън върху Елвин. Сериозен демидж понесе. Той обаче е хубав. Сингедж може да се случи от боката. Perfect обаче е готов да понесе. Да не се още демидж. Охо! Цацката успява за Amazing и Frisky. Обаче Perfect не се отказва. Доста сериозен демидж на нас за този трол. Изключително силен се оказва той в крайна сметка и взима почти всичките. Колко кил успява за тук трола? 3. Трима човека успява взе от противникови отбор. Не знам дали да са абсолютно всички, които паднаха в общи дни. Да. Плюс Power беше взет от... От Queen of Pain по-рано. Това, точно така. Обаче ултимата беше много инструментален тук на Зевса. Успя да вземе 2 кила на демиджнатите таргети от страна на Elder Titan, благодарение на неговия ултимат, който между другото в перфектен момент използва. Аз направо бях изненадан как така успя да хване толкова много хора и наистина адски много демиш на ситуалото. През това време килцата Бейбе се здобиват с паднали мелебараки и тир 3 кула от дясната страна, където Хота направи страхотен сплитпуш, докато забавляваха горе
отбора на New Stars, така трола и компания. Доста добра работа от тяхна страна, обаче ще бъде на мене тук трола. Power има на свое разположение Omnislash-а и на нас е зверския демидж, ето това е това, което си говорихме по-рано, че той ли трябва да умре? Той е. Посочваме го и умира. Да, Omnislash и Finger of Death са определено нещо, също което не искаш да се изправяш, когато няма около тебе на твои съотборници. Смокнати са килцата бебе около своята тир едно около на мидлейна. И виждаме така нови пикапи този път за, от страната на New Stars. Виждаме този Elo Scepter за блоката. При това цацката се е здобил със своят пък Elo Scepter Power с доста добър фарм, маска в Madness, Mantis Style. Конкурираш дори и този на Хота, който пък има Eaglesong по дяволите. Quarter Staff, даже скоро ще има... битката тук е... Тук е някаква невероятна битка, се струва ти говориш кой какво има. Еми, аз не я видях. Няма как си я видял, да. Много демидж понесаха учета от кицата, ще падне тук и Рушана в тази ситуация. Успява да убият само Earthshaker от противникови отбори. В крайна сметка изпуснах скапания Fighter Cup, писна ми от това Fighter Cup. Искам, добре, защо няма някаква възможност да го извикваш просто това Fighter Cup и да видиш, примерно, последните по зададена графика от тебе, зададен периметър от време, да видиш какво се е случило и както и да е. Трима човека падат от отбора на килцата и то много бързо просто биват изпарени. Не можа Тренд Протектора на Башрук да се възползва от своя ултимат дори в тази ситуация. Може адски много демидж да... В смисъл не адски много демидж, адски много контрол да понесат от това нещо техните опоненти и в крайна сметка да успеят да изтегват по-дългата клечка от тази битка, а не да дадат 3 кила само за един. Бътърфлай да, на лице за хода. Се малко New Stars в играта с този Рош. Определено и Ace на Power ще му даде нужното самочувствие в следващите тимфайтове. Блинка от тимата страна на Тренд Протектора на мид. Боката понася доста сериозен демидж от Perfect. Той пък има Black King Bardo, но нанася демидж там лихо Елвин. Ще успее ли още малко? Ето го и кила върху този Lion. От другата страна Power успява да нанесе демидж върху Тренд Протектора. Използва и своят Omnislash. Обаче слабна директно там. Perfect 24-7 ще успее да достигне той до Power. Това ще бъде неговия кил, ако успее да го направи. Energy от своя страна не разбира къде се намира, защото Perfect 24-7 с 4 удара ще успее да го вземе. Доста добра работа тук, Хота и Perfect са на лице, както и Фриски, за да вземат последния кил в този тимфайт. Ще падне Power. Rampage за Perfect 24-7 в тази великолепна битка. Байбек даже форсна на цацката, който така се раздели с неговите спестявания, които щяха да бъдат така насочени към може би Ethereal Blade, може би нещо друго. Определено така му лично на Zeus на някакъв Mobility Item, Force Staff или Blink Dagger и е доста лесна мишена за агресията на килцата. И успяват да по някакъв начин Perfect 24-7 бива взет доста добра работа. Хота ще е следващата жертва. Не трябва да се бият под Astral Spirit. Просто не трябва да го правят. Между време виждаме Queen of Pain нагоре, дали ще успее да избяга. Много демидж поне стои. Добре, видяха къде е Порсус. Успява да се телепортира. Blink Dagger енгейджовете от страна на Брашрук също са много инструментални и важни за така инициацията на тимфайтове от Кьоцата Бейби. С такъв опенинг просто няма как да загубиш поне началото на тимфайта. Фокуса трябва да бъде върху Зевса и Елдър Тайтън на герои, които падат изключително лесно, но пък имат и всяка една възможност да се спасят всъщност от агресите татката. Се опитваше да... Да върне сентрито, но нещо не му се получи. Amazing се намира там, обаче това е някакъв бейт. Защото и Башурка е там, дебне. Има той своя ултимат, няма обаче кой да нанесе демиджа. Дори да го използва в тази ситуация. Всъщност, точно Зевса и Elder Titan, които са наистина най-добрите, най-перспективните и резонни таргети за фокус от страна на Кьоцата Бейби, имат и този начин, по който да се запазят живи поне за някаква част от началото на тимфайта. Визирам Elo Scepter в Divinity-то и на двамата.
такъв случай фокуса на Пашук бива хванат отново. Добра работа тук обаче. Оу, използва той своя чрез Гайс. Виждаме обаче Сентрилард, който за малко да го изпусне. Да, на ръбчето успях да го бият. Стига, да, на ръбчето просто. Два Сентриларда има използвани, помежду прочим. Определено Башрук, дори да умира, кара Нью Старс да използват голяма част от своите ресурси за тези Сентрилардове. Което си е един вид така печалба. При положение, че карат други отбор да харчи пари по този начин. Mm-hmm. Виждаме, че Хота най-после се е насочил към Black King Bar. Направили го това нещо тимфайта за... И той и Фриски също се е насочил на там. Фриски даже почти е събрал парите вече за рецепцията. Имам и Трил Хамъра и Огре Куева, така че съвсем скоро ще се възползва от този предмет. Перфект с неговия Troll Warlord. Да видим Power какво има. Вече на 9 секунди. Защото аз да ти кажа честно, въпреки ломбо комбото на New Stars с тоя ултимат на Зевса, с стъновете и контрол от страна на Лайан, с Earth Splitter-а на боката, по принцип могат да нанесат зверския дейнджер. Значи зверския дейнджер. Ултимат също на Earthshaker-а може да бъде супер полезен за това нещо и да сцепят кюцата веви. Но не и ако те използват своите Black King Bar-ове и се налеят в битката както си трябва. Просто прекалено бързо ще падат New Stars, затова и обръщам погледа си към Power, който ще трябва да бъде техния спасител в случая. Да видим с какво се така оборудва. Той маска в Madness Mantle Style и Skull Basher са неговите най-забележителни айтеми. И да ти кажа честно, мисля, че има айтемите, с които да се справи с своите опоненти, но трябва да му бъде дадена Бокът е намерен там, успява да го убият. Лесен кил върху него и това ще им сетъпне. Между другото, това ще им сетъпне доста добре ситуация. Това е крайна игра. Гледнеш инвентара на Зевс. Това е крайна игра, я да видя. Има Аганим Септър. Има Аганим, има своя ултимат оф кулдаун, обаче няма да има амплификейшн от Елдър Тайтън за жалост. 45 секунди. Остават на Елдър Тайтън. Трябва в момента кюцата Беби да пушнат и да направят най-доброто от тази ситуация. Няма да имат по-добра възможност срещу New Stars в момента. Има така High Ground War от страна на кюцата, но биват деладван нон-стоп. Успява да вземат този тауър на мид. Ще се насочат ли към тези бараки? Доста предпазливо играят. 20 секунди остават, трябва по-бързо да играят, трябва по-бързо да правят така своите отигравания. Малко време остава, нямат време. Когато се роди Elder Titan ще им бъде доста по-тегало и ще бъдат доста по-смели New Stars. Успяват да вземат едната барака, ще падне и другата. И ето го енгейджи от страна на New Stars. Охо, ломбо, комбо, хепи, пи, вземи той Омни Слаж, бате. Който от своя страна се опитва да не се демиджа, но не е достатъчно за тях. Не е достатъчно това. Ултра кил за Power. Ултра кил за Power, само един кил го дали от Rampage, Тренд, Потетър, Шоспери, Визиага. Той е ултимат от Зевса. Просто бяха хванати в много, много неприятна позиция килцата Беби. Не очакваха и така. Аз също не очаквах такъв демидж да бъде нанесен на техния композишън. И въпреки, че са доста така слаби герои от към хелт, такова унищожение просто се вижда доста рядко. Но и е голямо удоволствие. Просто сетъпа, който направи Earthshaker с своя Fisher, след това Лайана с Earth Spike и оттам нататък вече нещата излизаха извън всякакъв контрол. Ултимат имаше от страна на Зевса, ултимат имаше от страна на Джъгъра. О, намерене на... какво е намерен? Изпарене по-скоро, Amazing там. Неговия Vengeful Spirit въобще не беше никакво затруднение за Елвин и неговия Фингръв Дед. О, Башрук има своя Blink Dagger, има и... О, какъв ултимат от страна на Башрука, Добре, 70 секунди, голяма работа. Не оцели никой, много скандална игра, да видим какво е положението в графиките. Не ме впечатлява само. Не, абсолютно не е, кой знае какво е промяната в нетворта. Experience обаче... Погледни от... Вече в полза на NS. Да, 6500 приблизително в полза на килцата, сега към 2500 в полза на NS.
Добре, на лице е Рушан. Energy е в непосредствена близост до бърлогата на този звяр. Ще успеят ли кюцата бебе да се възползват от... Perfect. Perfect ще бъде унищожен. Нямаха Vision там. Фриски използва ултимат, но ходът също трябва да бяга, а Фриски бива взет. Ужасяващи последни 5 минути за Килцата Бейби, New Stars, с своите отигравания, с невероятния си тимфайт, с невероятните си позициониране, успяват да се върнат в играта и да изпратят още повече графките в тяхна полза. Нетворта всеки момент ще премине 10 000. Състоянието, в което Килцата Бейби са водили New Stars преди повече от 15 минути, значи напред си сметката колко назад са ги върнали в момента New Stars само с два тимфайта за последните 2-3 минути. Amazing ще стънне Елвин и просто ще си отиде. През това време виждаме, че пада Рошана, който ще даде и Чиз в случая. През това време Башрук е там. Намерен обаче. Башрук, приятели, какво правиш там, Башрук? Защо се намираш в тази позиция? Успя Power да завърши своето скади, освен това вече има 2500 злато в своя стаж. Погледни какво се случи обаче горе. Успя Хота да ратне ZTR 3 кулата и сега ще се тръгне. Доста така максимално се възползва от Butterfly, който има, когато не трябва да се бие, използва неговото активно умение, за да получи Movement Speed, да успее да си тръгне от неприятната ситуация, портва се след това и абсолютно безплатна Tier 3 клазе. И така, да тресираме слона в стаята, а именно факта, че New Stars изглежда все едно имат по-добрия тимфайт и могат да победят на този етап Килцата Бейби в 5-5 битка, но Килцата Бейби водят изключително много по обективи. Те нямат нито една загубена кула. Забележете, единствено кулата на мите е така по-близко до падане. Определено тренд протектора на Башрук е свършил великолепна работа в защитата на своите структури. И в крайна сметка това, което трябва New Stars да правят е да продължават да продължават да побеждават в тимфайтове, без да губят бази. Тук за Килцата Бейби определено много добре ще им дойде един потенциален рад, като Хота е много добър за това нещо. Има и манца става, ще може да го направи. Имат обаче и тимфайт потенциал Килцата Бейби, просто трябва да използват своите блекинг бари на време. Така че да се запазят от зверския демидж, който може да им донесе както Зевса, така и Лайана. Това е нужното. И да се опазят по някакъв начин от Juggernaut или да го фокусират преди да се случи самия тимфайт. Обаче пък Power има вече Eye of Skadi, което в добавка с Aegis of the Immortal ще направи доста трудно така убийството върху този Juggernaut. Да ти кажа честно, знаеш ли какво бих направил в позицията на Килцата? Какво? Опитай да познаеш, защото знам, че ще успееш. Е, рад братле, какво? Рад all the way, братленце. Бих оставил Хота с Draw Ranger-а горе, останалите четирима на най-далечната линия, именно долу, да фейк пушват, да се едно се правят, че искат да вземат тая рейндж барака и през това време Хота горе да накаже, защото има потенциал да вземе тия бараки за секунди буквално. Имаме за Elder Titan, сайта Vice, а помежду впрочем Башрук също се насочва поне според мен към Blacking Bar. След 2 минути ще падне Aegis-а от инвентара на Power и тогава ще бъде момента, в който Килцата Бейби може би ще опитат нещо по така агресивно, но на този етап просто са решили да натискат своя противник, да не му дават възможност да се да маневрира много, но виждаме с Смок как Елвин си проправя път към
противниците. От цацката ще бъде ли убит Усептър от него страна? Хотът от нас да се наудеж. Дори нямаше възможност да използва своя Блекинг Бар. Пашрук ще бъде следващата жертва в случая. Няма как да избяга, обаче Амезинг е там. Нанася демидж върху Елвин, успява да го направи. Пашрук успява да избяга на някакви си 40 хелт. Как е възможно това? Само... така случайността може да е. Няма случайности. Само скил. Ое. Да видим сега битката на Mid Perfect 24/7 срещу Power. Ще реши да се впусне в битка там срещу носещият Ace Juggernaut. Не мисля, че е най-добрата идея това. Просто в момента забавляват киоцата Baby New Stars. Подготвили са си някакъв цирков номер и така още само около минута ще трябва да го поддържат, докато изтече Ace на Power и след това вече могат да поставят отново сериозните си лица и да се насочат към победата. Наистина рата за тях ще бъде най-доброто така решение на проблемите им. Но... Не могат да рискуват за тимфайтове, просто трябва да внимават. Много добър инишиейшн имат от Нюстър. Ама ти видя ли веднъж да си използвали Блекинг Баровете киотцата? Нямат време, няма тогава, просто те буквално биват изпарени. Да, сгазени са, просто изпляскани, нямат просто. Значи, за да се случи тогава добрия тимфайт за киосата, те трябва да енгежнат. Те трябва да са хора. О, обаче тук намерен Башрук, добре, не успяха да го стънат. То Башрук трябва да спре да прави такива измишлени, защото той е главната причина, поради която нямат добър енгеж киосата. Беби е не наличието на хубав овергроут от Башрук, а той минава през всичко. Spell Immunity и така нататък, Blacking Barrow, Chuesi, няма чение. Просто да вкара един хубав Overgrowth и оттам нататък киоцата ще могат да се налеят. Имат си Blacking Barrow на свое разположение. Ще успеят някакси да се справят с ситуацията. Сатурин, намират там Power. Доста сериозен демидж ще му нанасят. Използва той Blade Fury, не може да използва Omnislash в момента. Башрук бива взет, обаче използва Ultimate. Ще успее, обаче ето го и Omnislash върху Perfect 24/7. Не нанесе достатъчно демидж, обаче там Елвин. Крайна сметка взима кила, Фриски ще падне също унищожителен този тимфайт. Хота ще успее ли да се обърне и да нанесе нещо демиджа? Не! Бива дигнат във въздуха, въпреки че са сайлънснати New Stars. Слапнате все пак от Amazing, но няма да бъде достатъчно това. Тим fucking лайп за New Stars и в крайна сметка ще пушнат сега този мидлейн. Ще успее да вземат може би две бараки в случая. Аз по две бараки. Това две кули. Защо не и две бараки? Защо не? Имат така целият отбор на свое разположение и... Но от друга страна пък Кицата Беби има два глифа на разположение, което е също много добре. О май гад! 10 секунди отгоре. Между другото, това, което направи тази битка по-успорвана, отколкото реално е, знаеш ли какво беше? Не. Това, че цацката си използва ултимата съвсем накрая, а той има и рефрешер. О, май. Ултимат, рефрешер, ултимат и тази битка ще да приключи буквално не 3 можах... секунди след като беше започнал. Power вече не е така толкова лесен таргет за фокусиране от киотцата Бейбе. И въпреки невероятно доброто им положение от структури, от един пуш виж какво се случва. New Stars вече чукат на вратата и това ще бъдат паднали бараки. 100%. Няма да имат възможност да продължат с другите бараки, но пък могат да форсат някакъв демидж, ако решат върху тия 4 кулите, не го правят. Взимат само една меле барака, мисля, че тук можеше да вземат и рейнджа. Определено имаха шанса да го направят, имаха целият демидж, не трябваше да се присъединя чак толкова, но в крайна сметка 3 кули и една барака за един пуш са доста добро постижение. Ако мога да се върна преди 20 минути, когато киоцата Беби водиха с 15 000. Щях да кажа, това е играта на киоцата Беби, която просто те могат да си я тронат и те тронаха, братле. Погледни само експириенса, човек. Много, много зверски в полза вече на New Stars. Определено им се получава пика. Доста дефанзивни айтеми има Зевса, сериозен демидж на нас и те просто могат да изчакат. Тето ти го е усир, септъра е 2,5 секунди, гол скиптера и то е 4 секунди, иначе 6,5 секунди, бъкъвато на Фриски, например, е 8. Просто могат да изчакат така преминаването на тези бъкъвата и после. Това ще тя да ти кажа, че бъкъвата всъщност на киоцата са почти неизползвани.
Още виж на хота бъкъвато е 9 секунди. Да, на фриски, абсурдно, на фриски и на перфект са по 8 секунди бъкъбътата. Те все едно до сега не са си били с техните опоненти. Брутално, брутално. Да видим сега как ще се справят кивцата Baby, определено така, поради неналичието на Tier 3 кули за New Stars. Трябва нон-стоп да внимават те и да пазят своята база. Виждаме така доста по-дефанзивно позициониране на килцата. Просто внимават в момента. Вече знаят, че абсолютно сигурни са всъщност, че просто не могат да вземат тимфайт срещу New Stars. Достигнаха тая критична точка, в която демиджа, който нанасят Dire отбора, е пократително голям. Такъв дори, че бекинг баровете на кицата Baby не може да ги спаси. Не може да ги спасят от него. Фриски, дали ще успее да избяга тук, гонят го в момента, не. Една минута до спана на Рушан. Още го стънат! Стънват го! Оттам имаме ултимат от страна, обаче едно бекинг бар. Използва си БКБ-то, каква изненада. Грешката беше тук на Елвин. Грешката беше на Елвин поради простата причина, че ако беше отворил с Earth Spike и Хекс, нямаше да даде възможност въобще на Фриски да използва своя бекинг бар. Но реши просто такъв, ще го пръсна и сега. Не правя, ще го ли с разглобя и такъв пай се случи. Фриски оцеляй си бишута. Определено тук много е пипкава тая игра за килцата Baby. Много е пипкава и за на New Stars определено, ако имаха с те своите кули, които да защитават тяхната база, до сега вече тяха да се настанили комфортно в радиант частта на картата. Обаче, поради простата причина, че трябва нон-стоп да защитават своята кула, своята база, оставят възможността на кюцата Baby да маневрират по картата и да пушват. Ето, както виждаш, Фриски горе пушва, директно това кара Елвин и Power да се върнат по-назад в базата и да се приготвят за защита. Скаут на Харушана, между другото, килцата, дали ще се насочи към него, не изглежда така, по-скоро ще пушнат на мид. Това, което обаче е малко неприятно за тях, че те нямат нито една линия от противниковите бараки, която да се успели да вземат напълно. На едната линия имат меле барака, на другата имат остана рейндж барака, третата линия съответно е непокътната на този етап. Така че нямат, в смисъл, която и линия да пушнат, те имат потенциал да вземат нещо от нея. Нямат някакви сигурни линии, които, нали, да не се притесняват за тях. Тоест, те трябва с един пуш да търсят отигравания на всяка една от линиите. Защото, както стана очевидно, не могат да спечелят реален тимфайт в този момент. Поне това, нали, показаха до сега момчетата на New Star, които успяват всякакъв опит за шатдаун, за омага вече направо не знам какво говоря, които успяват всякакъв опит за тимфайт да шатдаунат от страна на килцата Baby. Така че, ако искат да ратват в този момент, те ще трябва да ратват на три линии. Имат две възможности в момента килцата Baby. Могат да изберат да играта по тези две линии. Едната линия е с отделни убийства върху противниковите играчи да си пробият просто път към тимфайта. Ако успеят да вземат, например, Джъгъра или Зевса, да кажем. Погледни Power къде си. Портна се на спирита на Елдър Тайтън и погледни къде остана. Добре, форстаф над беше. Да. Ако имат възможност да вземат Зевса или Джигърната, килцата Baby ще имат възможност и шанс да спечелят и тимфайта. Но, ако искат, могат да играят и ратърската. Сега в момента има обжектив, който е Торошен, може да изкуши това New Stars. През това време Фриски пушва горе линията и може да се окаже така доста лесно за него да пушне тези две бараки, ако не внимават особено много New Stars. Но много добре му е ясно и на Фриски, че това просто няма да се случи. За него единственото решение на проблема е да навлече New Stars в тази така
дясна, с тази лява линия горната, за да даде възможност на своя отбор да вземе рош или да пък да натисне дясната линия. Виждаме точно това, за което си говорим. Ще насочат с смок килцата Baby към дясната линия. Боката там го виждат, хотеше да не се демиджа върху Elder Titan най-вероятно. Ето го BKB-то от негова страна. Използва той своя Elo Scepter Divinity. Цацката също е там, ето го и блинк от страна Елвин. Страхотен стън върху Perfect Aim 47. Обаче са хванати цацката и компания в ултимата. Power Town на нас е демиджа върху хота. И това ще бъде отново Team Hype за полза на New Stars. Невероятно, просто невероятно. Отново отвориха като че ли много добре килцата Baby, тоя тимфайт, започнаха да нанася демиджа върху боката, обаче от тоя Elo Scepter в Divinity на там, просто... Ключовото в тази ситуация беше Буцев трябва телепорта от страна на Power върху спирита на Elder Titan. Това просто позволи на New Star да имат тоя инишиешен и тоя демидж, от който те се нуждаят. Ще вземат Рушана, който разбира се носи Aegis, носи Сирене. И това тук ще бъде потенциалния край на играта. О, успя все пак Queen of Pain на Фриски да вземе Елвин. Но нищо не им носи това в общи линии. Venture of Spirit на Amazing Disconnect от играта. В изключително неприятна позиция се намират килцата. Толкова водеха, а сега са толкова назад. Също не мога да... Не се вижда Network графиката на експириса над 20 хиляди. В смисъл такъв, замисли се, ти си в така добра позиция в началото на играта, после биваш сгазен от изглеждащия някак си смешен на първо четене композиция на New Stars. Само изглеждаше, нали, и смешен да не... Твитчата да не ме разпъне, моля ви се. Значи New Stars определено имат много добрия композишен и страхотен тимфайт, но не беше ефективен срещу килцата Baby в началото на играта и е нормално поради тази причина да си помислиш, че ти е вързана в кърпа играта. Те пушваха даже вторите меле бараки, докато имаха бутнати една линия и нещата изглеждаха просто изключително в полза на килцата Baby. Обаче оттам, като те почнат един, втори, трети, четвърти тимфайт, започваш вече да се отчаиваш. Това нещо, ако се пренесе в следващата игра, килцата Baby ще са в много голяма, така, много голям дисадвентич. Кажи на български. Ще използвам... Забравих думата. Предимство е обратното на предимство. Хайде, кажи го. В много голямо непредимство. Yes! Ще изостават много. Ще имат много не. Неизгодно положение щяха да имат. А така. Щяха да са в неизгодно положение. Точно така. Мале с това английски, какво правим, човек? Да, някак. Проблема... То като се учиш... Защото, драги зрители, ние се учиме на това в общи линии как да коментираме и как да правим това нещо. Не само от игрите, които гледаме, ами от най-добрите. Така опитваме се да бъдем като тях и да ви доставяме най-добрата анализаторска информация, най-добрите тимфайт във всеки един момент с шаткастинг и така нататък. Обаче просто ние така сме го научили. Така сме го научили от Чичови Тоби, от Чичови Елди и така нататък. Те печаги, които просто са светила в Dota 2 коментирането и просто ни се случва и на нас да използваме техния жаргон, техните изрази и понякога не можем да ги обърнем на български просто. Трудно. Има някои неща, които са и непревеждаеми между другото, но както и де. Проблема за килцата в тази игра беше това Elder Titan. Просто на 100% то Nature Order скандално много помогна на неговите съотборници с това амплифай на демиджа. Мизевса в началото и сега да е, но това, което обърна битките в полза на New Star, беше демидж от Зевса. Магиите на Зевса просто бяха скандално силни. Както и Фишера, който коментирахме малко по-рано на Earthshaker тогава. Това помогна на
Добре, два дисконекта, нещо имат проблеми с интернета, явно. Килцата. Това, което помогна на отбора на... на New Star, наистина беше... беше този... изненадващ пик на Elder Titan, в крайна сметка. Може би не го очакваха килцата, че именно така ще се получат нещата. Зевса беше и последен пик за... за Nerf Star. За New Star. И в крайна сметка много умен драфт. Много умен драфт. Може да, доста зле да се получи за тях този драфт. И честно да ти кажа, ако не бяха успяли да устоят на този пуш от началото от страна на Кивцата Бейби, в момента щяхме да гледаме втората игра, а не още първата. Но поне на този етап и начинът по който се задат нещата, New Stars излежат в много, много силна позиция и въпреки, че цялата им база е разбридена като скъсан чорап, направо са готови да вземат тая игра след още един добър тимфайт, просто с един пуш лесен на мид. Те ни тир 4 коли и набраха ги ги делят от победата. Момчето с гласа футболен коментатор, няма да се оправдаваш. Кой визират? Мога ли някой да ми каже, защото доста дилей има стрима спрямо това, което ние в момента говорим. Аз съм бил глас на футболен коментатор. За тебе става въпрос, така ли? Мисля, че да. Ти си такъв кашмирен глас на футболен анализатор. Уау! Да. Стига, момчета, сега няма повече да коментираме това нещо, обаче казва и Крисмас в чата какво е нашето положение. Не, то проблема не са 20-те часа, проблема е, че трябва да говориш, трябва да следиш другия какво говори, трябва да ти тече мисълта в този момент и трябва да обзърсваш. Това е проблема, че много неща се събират наведнъж, затова се пропускат килове и какво ли не. Да, аз се чудя как го правят това нещо в нали, на големите турнири. Ми, имат обзървър просто. Би трябвало да имат обзървър, нали? Смисълто това е, те имат обзървър. Не баси кефа, а? Помежду впрочем, безсрамен плък ще направим, безсрамно включване ще направим сега от наша страна. Заповядайте утре на нашия стрим сутринта от 9:30 до 2 Asia Championships финала между Vici Gaming и Evil Geniuses. Ще бъде супер яко, обещаваме ви. Ако нямате някакви, кой знае какви ангажименти в понеделник сутринта, да знаете, че понеделник е даже по-тъп ден и от неделя. Затова заповядайте на нашия стрим, ще бъде изключително яко. Ще гледаме, ще се наслаждаваме на най-добрата дота, наричана ни в момента. А сега се завърнем към нашата игра в тази великолепна последна среща между Килцата Бейби и New Stars. Битка от финалната среща в серия, финалната среща между тези два отбора от тази първа квалификация на Game Ninja 2015 година. Да се насочим към конкретна ситуация и да самаризираме, просто да направим един обзор с две думи. Ако пуснем графиките, ще видите как от началото нещата изглеждат изключително добре за Килцата Бейби и след това стремглаво се насочват в обратната посока, като в последните няколко минути не е имало тимфайт, в който New Stars не да доминират. Аз не мога да си представя и не мога да в момента да извикам мисловно дума в главата ми, която да... Не, сетих се за една, ама нейното изричане, колко ще се е? 45. Още 15 минути ще мога да я кажа, че семина, че ще ни направят на 2 стотинки. За изнасилване говоря. Направо ги сцепиха. Много е тежко положението на Килцата Бейби. Това нещо не би трябвало да мога да се гледа в Twitch. Не е трябва да ни баннат за това нещо.
но определено положението на Киосата Беби е много отчаяно. Имате шанс. Значи не ме разбирайте погрешно. Изключително силни са New Stars в това, което правят и в тимфайта, който успяват все пак да изготвят и да екзекутират по най-добрия начин. Не трябва да внимава в момента Perfect. Ето го с този хекс и от там метод и допълнителен хекс от Елвин ще бъде унищожен за 0 време Perfect. Има все пак слоу байбек, но... Не виждам какво значение има това на този етап. Не виждам наистина какво значение има това на този етап. Просто трябваше да се пази, трябваше да внимават просто Киосата Беби, да не дават по този начин мотивация на New Stars да пушнат, защото така иначе те когато пушнат ще успеят да вземат противниковата база, но в случая виждаме доста сериозен пуш от страна Фриски и Башрук отляво. Не трябва да се дърпат в момента. New Stars се дърпат. Не трябва да го правят. Не, добра няма... работа. Значи ще ти кажа защо не трябва да се дърпат. Няма никакво значение сега дали ще загубят една барака, две бараки, три бараки. Тир 4 колите са голи, нямаха... Тир 4 колите, става въпрос на килцата, са голи, нямаха backdoor protection, така че просто влизаха и печеляха играта в този момент. Нямаше какво да направят килцата в тази ситуация. Двама човека от техния отбор са горе, какво ще се бият 3 в 5, като и 5 в 5 губят тимфайт. Не мисля, че трябваше да проточват играта в тази ситуация. Просто знаят в какво положение се намират, знаят колко сериозно е тяхното предимство, знаят, че можеха сега да приключат тази игра. Предпочетаха да играят на сигурно, предпочетаха да не дават възможности на техните опоненти да се възползват по какъвто и да е начин от ситуацията, да не взимат бараки, да не взимат абсолютно нищо в тяхната база, съответно в базата на New Star. Но мисля, че това не беше правилното решение. Определено имаха възможност New Stars тук да и сега да завършат тази игра, но не се почувстваха достатъчно сигурни в това дали ще успеят да го направят достатъчно бързо, може би. Байбек имаше трова, може би щеше да ги забави достатъчно, че да даде възможност на Хота или пък на Фриски и Башрук да достигнат до някакво по-добро развитие на нещата от тяхна гледна точка. Сам видя за колко време умря... Perfect 24/7, да. Точка. Сам видя за колко време умря. Имаха налични отново тия кулдауни, с които го убиха. Просто щяха да го убия пак. Кирцата, помежду впрочем, така имат на свое разположение шанса, че са успели да вземат тези бараки, които все пак аутпушват сами линиите на мити от дясната страна и по този начин си дават още малко сила и още малко така време, за да успеят да осъществят своите коварни планове за рад. Усещат, че те просто друг шанс в момента нямат и трябва Мезинг и Башлук да си плюнат на петите много бързо тук. Не знам да... О, използвани са Nature's Guys върху Мези. Има гем в Earthshaker-а, видя ги. О, грозота. Свещена грозота. Използват Мезинг, Форстаф и ще избяга, може би. Все още има Nature's Guys върху него, но ще успее ли да се... не, никакъв шанс за него. Два бързи кила, байбек на се, естествено, Башрук веднага, но... През това време... Абе, това не беше лошо по принципа, ама да беха успели да вземат тия бараки горе. Да, нищо не беха ушли с тия бараки горе. Имат нужда да не успя да се здобие хота с Boots of Travel. Може би една разходка догоре в помощ на Фриски можеше да се окаже много, много добра. Така. Не знам защо в играта ми микрофон е ужасяващ, много съжалявам за всички, които са подложени на това мъчение. На това мъчение. Просто... Не случва се, това е от Volvo, няма какво да се извиняваш. Volvo, please fix your game. Juggernaut има рефрешър вече. Чуди се Power Clone да прави така, че да си даде някакво предимство. Предпочитам по-скоро да го изключва, отколкото да им пръщи на хората и ще го направя. Ми, добре, ако искаш, включи го, виж дали се промени по някакъв начин нещо. Знаеш, рестартирай го и ще се оправи. Токи жица ли е? Токи жица. Я?
Жица. Жица, жица. Ток. Не, същия шите, брато. А ти как го чуваш? Ми, по принцип, какво как го чувам? Не го чувам. Откъде знаеш, че е толкова зле? Казват ми хората. Ма... Пишат ми съобщения. Няма ли дилей? Би трябвало да има 2 минути дилей. Значи хора, ми, трима човека са ми писали, че микрофонът ингейм ми е fucking shit. Да, така, че... разбирам, но би трябвало да има 2 се... минути дилей, въртле, за след като го изключиш, включиш и така нататък, за да мога да ти кажа дали продължава да е по същия начин микрофон. Не, аз гледам, че на, не, няма кой знае каква разлика между левела на това, което се получаваше преди да го включи, да го изключи и след това. Добре, едва ли от левела, но няма никакво значение, изключи го, ако прецениш, че това е по-добрия вариант. Продължаваме ние между време да следиме какво се случва. Пингва Трошана, който ще разберем след малко с колко време се спомня, ще се спомня, не съм видял отстрани анотейшена. Хота доста сериозно пушва тази дясна линия. New Stars през това време биват сериозно забавени в лявата част. Има форснати телепорти на Energy и Елвин от дясната страна. Трудно е вече и за двата отбора, но, но New Stars имат по-сериозната сила. Те играят от, от позицията на, на по-силния и определено това на този етап от играта ще им даде по-добрата възможност да вземат и срещата. Хота фарми някакви еншенти поради причината, че просто иска пари, е така. Има Power Threats, има и Boots of Trial, има един слот. Дали това няма да е рапира за Хота? Нищо чудно, това ще е рапира за Хота. Mm-hmm. Тих, още 200 год му трябва, това ще бъде следващия Ancient Camp и ще здобие Drone Rangers рапира. Не искам да го казвам със лошо, но това няма да помогне по никакъв начин. Няма да му помогне по Фиш, абсолютно какво... никакъв... Не, може бе, що? Имат... в Queen of Pain имат сайта Vice, ако успеят. По принцип в тимфайта не е чак толкова лошо положение, обаче хората е горе. Добре, че все още не е купил слота рапира, че погледни какво извращение, просто много е грозно. Както казах, няма да му помогне тази рапира. Фриски също е понесла доста сериозни щети. Прибират се килцата Беби към своята база и ще опитат да направят защита. Но следващия тимфайт определено ще бъде най-вероятно последния за тази игра. Забележи ласт хитовете 538 за Hot Up, 499 за Power. Скандално е на така количеството фарм, което са приели тия герои. На този етап единственото, което има значение е Байли Шопсър. Особено беше Power, ще успеят ли да нанесат демидж върху него достатъчно бързо? Охо, сериозно да беше нанесен демидж върху него. Следващия е този Earthshaker, падна и той. И успяват Кюцата Беби да се правят доста комфортно. Там перфект нанася демидж върху Елвин. Оттам Хота се налива на поката, взима го, добра работа. Перфект обаче по нас сериозен демидж от Power, който се е байбекна и се върна в играта. Хота там е хекснат и ще успее да нанесе демидж върху Елвин в крайна сметка. И най-вероятно може би ще успее да даже спаси. Има Butterfly на свое разположение. Ще успее ли да избяга? Няма вече байбек за Хота, обаче перфект успява да вземе втори път джъгърната, който има 120 секунди. Ще падне ли боката тука? Най-вероятно да, няма къде да бяга. От своя страна цацката успява да се върне, но ще паднат тези бараки от лявата страна. Виждаме доста сериозни демиш там, Фриски се налива и ще успее да защити поне една от тях. Да видим какъв е крайният резултат. Трима от отбора на New Stars ще бъдат на лице за следващата защита на тяхната... На тяхната база, че трима пък от килцата Беби ще тръгнат всеки момент след 5 секунди с раждането на Венчево спира под посоката на противниковата база. Коя ще е най-лесната линия за пушване? Това ще бъде дясната, няма ли да се насочат на там? Това ще бъде, може би, възможно за тях от позицията, която са взели. Не изглежда все едно, имат желание да пушват, обаче просто искат да отпушнат леко тая линия според мене и след това да се насочат към някоя линия, която да тестват и да пробват да вземат бараки в нея. Това ще е шанса това за кейтсата. Това е някаква мега фрапантна игра тук, която се случва, аз просто не мога да повярвам. Виждаме сайта Vice за цацката.
който скаутва тук Рушана, вижда какво се случва. Енерджи ще бъде, о май гъ, Енерджи ще бъде уби... Не! Успя да, успя да го убият, има все пак той байбек. А Ганим виждаме за Queen of Pain-а. Добре, добре, ще вземат и Рушан, това също е много важно на този етап. Даден ни беше тази възможност от New Stars, обаче това значи за Чеки от Сата Бейби. Ще трябва да разчитат на следващия инфайт, който пак да бъде така в тяхна полза. Mm-hmm. Дали ще успеят да го направят? Вече нямат байбеци в общи линии, нито едните, нито другите. Earthshaker и Zeus са единствените двама в тази игра, които в момента ето сега е вече и Vengeful Spirit. Са единствените, които имат байбеци. Няма, Башрук ще има скоро след 350 пари. Да. Но кой знае какви корове, освен цацката, нямат тази възможност да се завърнат в битката. Обаче се насочват Кюсата Беби към тази мидлиния. Определено са доста сериозно амбицирани и укрилени от последната си победа. Просто извоювана с много кръв и пот. Много кръв и пот и много байбеци и много скандални отигравания. Обаче отново си мисля, че New Stars ще вземат с лекота следващия тимфайт. Трябва да видим обаче как ще се развият нещата. Ако успеят все пак, връщаме се на старата песен, ако успеят да използват своите блекинг барове на време, Килцата Бебе може и да имат шанс да я вземат. Видя ли какъв страхотен... Има ли помежду впрочем Аганим? Амезинг? Не. Няма Аганим. Далече от Аганим. Далече от Аганим. За да може да си позволява така по-бързи нетър слапове. То така ли иначе повече от един едва ли ще може да направи се тая. Та, видя ли какъв страхотен просто слап направи върху Power, който даде възможността на кирцата да направят този тимфайт. Страхотен инициейшн беше това от страна на Amazing. И виж къде седи Power вече. зад тази 4 кулите. Пази се, момчето. Сериозно натисна. Тая игра наистина просто е скандална. 60 минути вече отива тя и не можем да бъдем сигурни кой ще бъде победителя в никакъв случай. Допреди малко смятах, че New Stars са определено фаворитите. В момента си позволявам да мечтая и да си мисля, че Baby имат някакъв шанс в пада, тази игра. Пада бараката на Донат Ли една накрая. Без никакви... герой на Редиента там. Да, успя количката успя да вземе. Те просто седат на мидлейна и упражняват пресура. Тия колички, погледни колко са счупени, човек. Тая успя да счупи тази постройката, която е в дясно от входа. И гледай всички егмири, да продължава да си налива баракта. Погледни тази количка. Може свали, има... Ето Башрук там, страхотен ултимат върху двама. Покът е там доста сериозно контролиран. Пауър обаче се налива в битката, ето ги имам настояща от негова страна. Смъртоносно! Бота през това време е описана доста сериозен демидж върху него. Годлайк е цацката с своите умения. Тим лайп отново. Фриски все пак... Фриски! Какво правиш, Фриски? Фриски отива на нас е... Да навлече, според мен е New Stars в момента използва Blacking Bar, да ги забави колкото се може повече, разбираш ли? Това е телепорт той. Има блинк обаче. Да, това е най-доброто, което може да направи в момента. Power обаче се телепортира долу, имаме байбек от страна на Amazing в крайна сметка. Дали ще успее той да спаси своята база, ще й бъде наистина зверски подвиг. Даже Крали Марко не е правил такъв в цялата си кариера. Така отстъпник за свобода едно време. Не знам, няма, ще е много трудно. 52 секунди остават до раждането на хота, 70 до Troll Warlord-а. На това разчитат определено Кюцата Бейби и New Stars успяват най-вероятно след... О, слабната е там, Power! Фриски нанася демидж, който е в общи линии безсмислен в момента. И така, вече е безопасно да кажем, че след 63 минути нон-стоп екшен, супер скандалния 37-58 матч между Кюцата Бейби и New Stars завършва с победа за New Stars. След... О, не мога просто повече да го прича, нищо, това е бата скандалния файт. Каква игра, какво нещо, не, това беше в финалната си част по-голяма драма и по-голяма така...
как да го кажа, по-голяма мистерия от някакъв криминален роман или някаква сапунен опера. Раздараха се на макс и двата отбора, в крайна сметка New Stars успяват да затворят тая игра в тяхна полза, така както бяха тръгнали последните 30-ти минути, може би, от нея, с това сериозно предимство, което успяха да направят. Имат шанса да приключат и да вземат победата в игра номер 1. Това е само първа игра от този Best of 3 финал. Какво ще се случи в игра номер 2, предстои да разберем.